Почина легендата в кетча Хъл Хоган. Първо Ози Осборн, сега и той. Новината също е от вчера на 24-ти. Легендата в кетча Хъл Хоган почина внезапно на 71 годишна възраст, съобщават от TMZ Sports. Между другото, по-предната седмица съпругата му опровърга всички в медиите, понеже излезе, че той е бил на болно легло. А пък вчера излиза новината, че той всъщност вече не е сред нас. Медици са били изпратени в дома на звездата в кетча, Флорида, където е установено, че е получил сърдечен арест. Полицейски коли и линейки са били паркирани пред дома на Хоган, а реалити звездата е бил изнесен на носилка и качен в линейка. Шокираща новина идва само седмица, след като съпругата му Скай отрече слуховете, че той е на смъртно легло и е в кома и увери, че сърцето му е силно. Истинското име на Хъл Хоган е Тери Юджин Болея, роден на 11 август 1953 в Аугустия, Джорджия. Кариерата му започва в края на 70-те, но истински пробив прави в началото на 80-те години, когато се присъединява към, всички знаем, WWF, което в момента е WWE. Днес WWF, високо, близо 2 метра и с мускулатура, която изглежда излязло от комикс. Между той наскоро не беше да загуби доста, понеже много инжекции. Хоган бързо се превръща в символ на американската мечта и борец за справедливост на ринга. Да напомня само, че той беше поканен на партията на Доналд Тръмп, но там нещата не се развиха така, както те искат. Но според мен с тези инжекции, където си бият тези спортисти, виждате до къде води.